От неделя до момента новорегистрираните заразени с коронавирус в област Стара Загора са 11. Всички те са диагностицирани в лабораторията на частна болница в областния град, която има законово право да информира за случаите до 10 часа на следващия ден. В резултат на това се получи разминаване в данните, обявени в сряда сутринта в единната система. Заразените са работници на две производствени фирми в Стара Загора. В едната има 14, 9 от които са карантинирани в Нова Загора, в другата има 6. Значи пак стават 11 в Стара Загора, другите са извън Стара Загора. 55-годишна жена е интубирана. Предполага се, че мъжът, с когото живее на съпружески начала, е причина за разпространяването на заразата във второто предприятие. Взети са всички необходими противоепидемични мерки. На този етап са взети абсолютно всички разписани мерки, които са необходими за осигуряване на безопасността на хората. Нивото на дезинфекция и на мероприятие на абсолютно възможната това, което може да бъде направено към момента. Целият персонал на предприятието, от което започва разпространяването на заразата, се изследва с PCR тестове с решение на ръководството. Тестове се правят и във второто. Резултатите се очакват да станат ясни в четвъртък.